Хайде, няма. Ехо! Ето ми го Петя Микър. Привет на всички! Предлагам да започваме. Има ли някой още нещо да скаже? Или да... Всъщност, нека само да дойде Петя Микър. Мислиш да се качиш набързо презентацията? Аз нямам председател. Супер, ти казваш да можеш. Добре, окей. Значи започваме. Добре дошли в социалния Makerspace. I'm going to switch to English because we have some friends from France. Does anyone have problem with English? Because we can arrange a translator. Maybe I start in Bulgarian. What? Maybe that's not in English. Има ли някой, който има проблем с английския? Благодаря. Тя малко знае и български. Има ли някой проблем с английския, за да може да му превежда някой от тук дошлите? На мен може. Окей. Имаме ли доброволец за превод? Иво? Nice. Това е мой човек. So, I won't be presenting and I still have the stage, right? So yeah, bear with me. Welcome to the Social Makerspace. Who has been here before, first of all? Oh, yeah, that's nice. To the others, I think I managed to explain a bit, but let me repeat myself for your ears. So this is a place that's an open workshop. You come here, you do your own project. The Makerspace is something of a third place, they call it, a place where you come and spend your free time. It's not your home, it's not your work, it's the third place. Let's say that it's divided in stations. You have different stations like 3D printing station, like a mechanical, but we can specify that later. And we are part of a bigger picture here. We are part of the... Okay. We are part of the Social Tea House. The Social Tea House is an NGO that gives first job to people from foster homes and from risky backgrounds. It's a really nice NGO. They are still repairing the first and the second floor. They get some renovation doing stuff, but they will open in a few weeks, I think. They let us rent this place for free, but we also give back by training some of the kids of the foster homes and also bringing people to the Social Tea House when it works. And when you're here, please go and grab a coffee to support the not only by spending the money, but also by being a customer to these kids who want to develop some work habits. The Social Makerspace, let's focus a bit on that, is a place where we do some events, but also you come to learn some things. You come and learn how to 3D print, you come and learn how to use some of the basic tools like the screwdrivers. Let's say that everybody knows how to use a screwdriver, but maybe an electric one is something that you want to... What? The power tools. Yeah, the power tools. We focus on safety. We have all the safety tools. Not all, but some of them. And we try to teach you in a manner that will keep you safe and with all 10 fingers. And toes. Yes, sometimes you may drop something that can cut. We do events also. We are an event space, so to say. We do the 3D printing basics, which is once a month. We focus on a team. For example, one of the teams was 3D printing for fishermen. Imagine you like fishing and some guy tells you, hey, go to this 3D printing event. Like, why wouldn't I go to a lake in my free day? They came, they built something for their fishing supplies, like accessories and so on, and now they know how to 3D print, so they might come again and print something else. We have the laser cutting event. Tomorrow there's an event, but it's actually full, so sorry. But the next one will be next month. And we have the Repair Cafe. This is one of our highlights where you come with something broken and we help you fix it. Some of us here know how to repair things or know how to break it in a flashy manner. So yeah, you can come here to repair your stuff that you like. You can come here to help repair. If you know how to repair, you can join us and be a volunteer just for this event and help us be part of the Repair Cafe. We do it for free. The idea is to not toss anything in the trash, but to keep it. And we have another event that's called Maker Talks. You're here for this. We do this every 4 months.
We have speakers that are actually makers, people who want to create stuff. I wouldn't say that they all do it in the same way. Some build a factory around it, some do it at home, it's different, but everybody wants to create stuff. And we as a makerspace really want to support makers, so welcome to Maker Talks. Our first maker is Rale, and I'm going to let her present herself because she travels from far away. So, hi everyone. Does everybody here in the back hear me? Okay. So, hi, my name is not Slim Shady. I'm Rali, and I'm based in Sofia, but I'm actually born in a town that is not very far from here, so I like traveling a lot. People usually start introducing themselves with what they do, but I will start with what I don't do. So I'm not a programmer, I'm not a woodworker, and I'm not a 3D designer. But I like suffering, so usually my projects include programming, woodworking, and 3D designing. And this actually brought me to what I do for work, or like in my free time when I have that. And so professionally, I torture kids for money, meaning that I'm a STEM teacher. I also try to embarrass myself on the internet with the projects that I do because I like sharing my fails in order to get the people motivated that you can fail and still make your project. And I organize events, but I do this like work, but it's not like to get money, it's like I lose money with that one. But I gain like a good self, how to say it, I feel You good feel after good that. about it. Yeah. Okay, so this is me in around 2011-ish, somewhere there. It's because it's the earliest picture of me crafting something, but it's actually the crafting thing started way before that. But here you see the project that we did that is like documented. It's the big book of Plovdiv, and it's a pop-up book with things that are in Plovdiv. So if you've been in Plovdiv or you have heard of Plovdiv or you want to visit it, one of the most famous things there is that you have hills. So my page was with the hills. It first started with this kind of crafting, but after that I got a 3D printer, so I started 3D printing. Then I enjoyed recycling and upcycling things, so that was also on the side. Woodworking and wood carving came in the picture later on. Then electronics and robotics, because I'm actually an engineer by education. And I also had interest in resin jewelry, so all of that combining came to the creation of Rise Crafting Corner, which is like my brand that I create under. Nice reference. And so throughout the years, because as I said, one of the things that I lose money with is organizing events. And because I wanted to not only organize things, but like create things for the event, one of the things that I wanted to show you is that the trophies for the different events that I've done through the years, starting from 2018 with this one, then it's like a wooden cube with a glass for water and a 3D printed cap. Then we have like a fully 3D printed one with resin and flowers inside. Then for this one we didn't have time, so we decided like, okay, it's only like 3D printed part and then a glass dome that is both. And then like as I said, I want to like suffer, so I decided to make a trophy that has like a rotational part in it. So if you see this like gray thing here, if you spin it, you actually spin the letters on the top. Do you But- have that on video? Somewhere on my page. Yeah, you can follow me there. It's a minute for like a reclama. Self-promotion. Yeah, thank you. And then I also got into laser working. So this
this trophy is completely done with laser engraving and laser cutting. And then also we got into the electronic parts of things, like where I can like put electronics in everything that I do. So for the last event that we did at the end of 2025, we made a 3D printed base that has LED strip. After that, the top is laser cut, and also is that this is the color scheme of the event, and we made the trophies with a button that you can press, and then you can get either one of these colors, then get either these colors blinking, then like a running light, and so just we wanted to make things with the trophy to be like more interactive. About the resin things, yeah, I've done some things through the years, like coasters, dominoes, and stuff, but it's not that interesting. And also, I do bleep robots and even bleep soapbox cars, because I like to experiment with things, and sometimes I don't have enough time to develop them to be like very good looking. So sometimes I end up with projects that look like this. And so throughout the years, I've done a lot of trial and error. I've broken a lot of things. So that brought me to this statistic that is very, very true. The more you fuck around, the more you find out. So it was a process for me personally, and I wanted to share it with people, and to tell people that it's okay to fuck around and find out, and like to have a lot of errors. So that's why I created the series. Do yourself shame. It's like направи се сам срам, where I share the process of my some of my projects and how I fail doing them before I do the okay things. And so, as I said, I've done a lot of projects throughout the years with a lot of materials, but lately I've gone into woodworking a lot. So this is my home. This is under the AC at home. This is on the terrace. This is under one of the sofas. This is in my bedroom, but this is not my bed. It's on the other side. So this is like the storage part of my bedroom. And this is also like scrap wood that I'm like, okay, I should save this. I'm gonna use it sometime. And so, because I got into woodworking, I wanted to show you like 3 projects that are with woodworking, and why do I have so many scraps at home. So, the first project that I done, and it was looking good for me. Maybe now when I look back at it, it's not that good. But it was the wedding arch for my sister's wedding. And so it was the first time that I felt very capable to do things with wood. And it was the first big thing. Like before that, I've done robots that are like this big. And I was like, okay, how hard could it be? It was hard enough because I'm a short person. And this thing, it's this shape over here, and it's something like this high. So I cannot like catch it. So it was falling behind me. Okay, so the next thing, it's a game I created last year for a festival. It was called Directions, and it was a marble maze game. Because I wanted to like introduce kids to games that we had back in my days when I was a kid, and one of them is what it's called playing with like glass balls, but everybody knows a different name. Like some know them as Linky, Jaminky, Sachmenky, and like all of the names. And the thing is that kids nowadays play a lot with computers, with phones, with tablets, and I wanted to do something that stimulates creativity, experimentation, and things outside. So that's why I created this game. And also because I'm a person that's doing the things last minute usually. Some of the parts were not assembled until the day before that. And so throughout the
whole festival, we were wondering with the people that like organize the festival, how should we promote this event, mini event that is part of the program or like this game. And they were all the time they were saying it's a DIY game because like you place the parts by yourself, but actually it became a DIY game because I gave the kids some glue and the stair parts and only two or three more like from the straight parts, they glued them together. It was like actually a very funny part because some of them enjoyed this part more than they enjoyed The result. combining the parts here. And the last project that I want to talk about is Project Great Teeth or Project Chichupei. It was my latest and biggest woodworking project, and it's in a partnership with Sofia municipality. It's under the section that is for youth and sports activities. So they had this academy that you can like apply with an idea, and then like throughout the academy you can like develop it and create a bigger project. So my project was about education without screens. Again, we repeat the same topic from the last game because the more I teach STEM and programming to kids, the more I see that they have a problem with the computers. Like they use it too much for the wrong purposes. It's also I wanted to get them to know more about the birds that are in Sofia. And it was also a winning strategy to get the funding for the for the project because it is organized by the Sofia district. So if you like make the project about the birds that are in Sofia, not in Plovdiv or somewhere else, like you're connecting the project more and more to Sofia, so it's like you stand out a little bit more. And also I wanted to give the children an opportunity to play with musical instruments because I'm a child, and when I went to Malta, I went to the educational museum, and let me tell you, we were standing outside of the museum playing for like 20 minutes with the xylophones. So it's a very used like toy for outside. And also I wanted to see what else can I do with the skills that I'm gathering throughout the years. And so the main bird that is like part of the project is the great tit, or like Chichupei is the folklore name of Gulam Sinigel. And there is research done by the Bulgarian organization about protecting the birds. I don't know how to translate it exactly in English. And they did a research which is the bird that is a symbol of Sofia. And so the people choose this bird. So it's like even more connected to Sofia now. I also have this like poster on my wall that I'm looking at it almost every day. And also in my hometown that I told you it's not far from here, it's Spirit. There is one small hut in the woods that is called actually Chichupei. So it's like all the little things. Habitation house, sorry. So, as Tony said, some of us work in makerspaces, some of us work in home. I worked everywhere. So this is us. This girl was also there. We were here at a family gathering, let's say that. And as we were like eating banitsa for breakfast, I'm sketching things. Then some of my friends came to see me in Sofia, and I was like, can you film me because I need to explain things to the camera and then see it myself what I'm explaining. And then I was cutting cardboard on the ground because I don't have big space at home. Then all of the sketches became these things. So as I said, I wanted to give the children an opportunity
to play with a musical instrument. So one of the main parts of the project was this big xylophone that is containing two octaves. Yeah, you got it. Yeah. And also it's like shaped like a book, and you can flip the pages, and at every page you have a different song that is about birds, or it's a children's song or something like that. Then to have like a puzzle that is concentrated on 4 birds, and for each bird you have like how does the bird look, what's the size of it, what are the colors, what do they eat, where do they sleep, and do they migrate. And the idea was to have 4 birds, but it's for example, if this is blue, the next side is randomized. It's not all green, even though the screenshot is like that. It's not all green. And in order like for the children, if they do the part like this and they flip it, it's not. They have to like make the puzzle again. Then we had this like sculpture of the great teeth, and this is the solar panel, and this sculpture is like singing every 10 minutes with the sound of the great teeth. And this is a dexterity game that you have to like pull the strings in order to get something across. You will see it later on in the slides. And then this is the general signages that contain even more information about the birds. And so we got through the design process with one of my friends. I was like only this part like took me a few days to like to make a map of the Sofia parks in Archikis, and I was like point. Okay, this is a park. And then my laptop dies, and I'm like, okay, I don't have the map anymore. And these are the cubes that you already saw. How do they look? These are the pages for the xylophone, and some other signages. And so now we started the process after that. So I was in the makerspace for a lot of the time. Also, I was transporting everything except for the plywood with my car. And then also I had like a lot of sleepless nights in the workshop, and a lot of times my hands looked like this because I had to like stain the wood, or I had to cut the pipes. And this is galvanized steel, so it's like hard to cut with a rotary cutting thing. But I didn't have another machine, and also it was a very clean cut, so I preferred that way. And so the horrors persist because I had to move everything at home. So you see, this is assembled, very good looking, exactly like I wanted to do. And then we had to like disassemble it and bring it home with the elevator. And this is the corridor in my house. So I was putting top coats there. I was doing some like finishing touches because I didn't have more time in the workshop because we were working on a budget for the like time to stay there. And it's also that I didn't have enough time to travel there and back to my home. This is the this is in my living room. Then this is the other part of the living room. You see, each time when I was working on the project, a friend was coming, and I was like, "Oh, you want to see me? Okay, but do you want to paint?" And then this is in the hallway of the building, and because I cannot assemble it at home, it's like we cannot get it through. Yeah, so I was doing this in the corridors, and because it's like you have to like put the screws under it. The good thing is that I'm a small person, that I can fit under it. And so the final results are, this is the sculpture of the bird. It's yeah, double sides are with plywood.
those are the Nice. information science that I told you about. It's we have one big space only for the great teeth. Then we have the other things that are with information with for the other words. Then we have the dexterity game that I told you about. It's you have to get the strings and you pull this small bracket and you have to pull it like this to get from a bird to bird. The problem that is here is that we wanted to make it more stable. So because it's each month it will be in a different kindergarten in the Sofia municipality. So it has to be like sturdy to like not be able to be like put down by the kids. And that's why I made it like so solid and like with that angle. But the thing is that with that angle and so little space over here, you have to be like very good with your hands. So yes, as I told you, I'm going to say my fails all the time because it's not a bad thing to fail sometimes. This is the puzzles with the cubes. Things that this one is like very light. So that's why we have brackets here. Then we have the last one, which is the xylophone. Yeah. And so doing this project, doing the previous projects also, and like comparing them to things that I've done before that, it's my last word says that context is my superpower because those last three projects that I told you about, I had context. I've done them for somebody, for a purpose, and that's why they didn't fail. And before that, I failed a lot because I was doing them just like I didn't know what I did. Yeah. So. Just as you wanted to make. Yeah. So thank you for the attention. Q&A time. I guess there were so many nice projects. Who wants to ask a question? Do we have time? Yes. Yeah. So, you said you make all of that stuff in your house. Half of it. Half of it. Where do you make the other half? In Smart Fab Lab in Sofia. Perfect. Yeah. So it's the place where I like cook most of the things, but yeah, you need to like text them for that. Yeah. Where can we see these things if we're not a kid in kindergarten? You can actually go because it's in the like it's in the garden of the kindergarten. Could you share something about Mosaico? Yeah, on 1st of June, the day of the kid, we're going to put this project in Mosaico for a few days, and then we're going to bring them back into the kindergarten. Yeah. What is mosaic? What's Mosaico? Mosaico is a children's science museum in Sofia, but it's suitable for everybody, I would say. As a person that is not a child, I can confirm that. Yeah. Where can I get a shirt like yours? Oh, it's actually I got it when I was at an event and I met the Maker Fair organizers from Trieste in Italy. So I just like I was like, hey, I like your shirt. Do you have one? She was like, yeah. So it's like talking to people that organize it. I'm gonna make a design like that. Yeah. How long did the last project take? Too long. So because I have a normal job, I was working in the nights, and some days I was not even working. I was just shopping for some elements. So I started in October and I finished in the end of January. But in between that, I had some vacations that I was away from Sofia. Then some days that I couldn't work. So maybe if I like combine the time, I will fit into 1 month. But if not, it's 4 months. Frantic activity. Yeah. What are the plans for the next projects? I wanted to with the game with the marble maze. I wanted to actually participate in the river
members of the city festival, so there is something on my mind about that. No pressure. You just said that you find your purpose through the purchase, so Yeah. that's fine. Okay. Is there any more questions? Yeah. Okay. You said you were doing this at night at home. Yeah. How do you manage noise? I- Neighbors must love you. It's let's say that it's a good thing that the bedrooms of one of the neighbors is not close to the room that I construct, and also for a lot of the times that I had to drill some things, I was very precise to do it before 10 o'clock, and after 10 o'clock I was screwing things with the low setting of the drill in order to not make a lot of noise. And then also I was screwing sometimes by hand in order to not make the noise. But until then, you have to wait for the next morning to make noises again. Yeah. Okay. Thank you. Our next maker is Ленислав. He's going to do it in Bulgarian. Това е Ленислав и сега ще ви представя нещо много интересно. Денислав дойде на миналият Maker Talk, но на друго събитие на първия етаж. И просто на края на Maker Talk слязахме долу, засякахме го и казах, значи какво събитие има горе. И той каза, аз правя едни много интересни неща. Искам да ви покажа, няма да ви дам. Сега просто ще ви пусна. Само да пусна. Окей, сега да. Това? Да. Чакаме ето нещо направи на лазер. Трябва да си кликат. Здравейте на всички! Аз съм Денислав или Денис накратко. Като цяло и от около 5 години се занимавам с някакви такива, конкретно в роботиката насочени дейности. Започнах с по-малки проекти, общо взето около COVID. Тогава имах повече свободно време и не исках да си го пропилявам и затова започнах с малки роботчета. Кучета, балансиращи, самонавигиращи се. Общо взето винаги ми е било интересно да правя неща, които могат сами да се навигират в пространството и да стигат до точки и да правят определени дейности. И така стъпка по стъпка стигнах до последния ми проект, който е автономна лодка. Автономна лодка, която може да ви се задава координати. Проектът е базиран на open source проект, разбира се, който е много добре развит от много добри девелопери. Аз съм направил някои допълнителни драйвери и неща, адаптации за моята лодка. Реално могат да и се задават координати в пространството в една специална станция, която се нарича Ground Station. С един специален протокол си комуникират. По принцип, може би около 5 км е оптимално. И тя приема и постоянно връща информация, статус, къде се намира, също има камера и може да се оперира дистанционно също. По всяко едно време може и да се изпълнява мисии, да се прекъсва, съответно и да се връща обратно от home позицията. Ето, това е лодката. Накрая има така по-близко, как изглежда отблизо. Ето тук, това е
така наречения Ground Station или наземна станция, с която може да се оперират различни типове дронове. Това е стандартен Q-Ground Control, който може да се оперират всяка неща от ровъри, през летателни дронове, през мултикоптери, през плейнове, включително и лодки. Общо взето, ето тук има различни бутони, които се сетва мисията. Така изглежда една мисия. Това е казашко тук ходих по принцип. Понеже водата е малко по-спокойна, още не е тествана тази версия, като цяло REF1 не е тествана в бурни води. И като скейл за бурно море е единица. Така се задават точките, това са определени тук позиции, които тя трябва да стигне. Тръгва от тук и минава през всяка една от тях в последователност. Отделно, ето тук може да се визуализира един прозорец. Има камера отпред, която е 1080 пиксела, просто за първа теста да се визуализират данните и постоянно има лайв сигнал, може да се вижда какво се случва пред нея. Съответно, ето тук долу са всички по-важни параметри, които човек може да си ги избира. Като скорост, като координати, надморска височина и батерия, температура и така нататък. И съответно това е много кратко демо, което просто съм качил, за да се придобие най-обща представа за самия проект. Ето тук може да се види отблизо горе как изглежда. Това е като цяло 3D принтирана с стандартен PLA, усилена с епоксидна смола, много слоеве като цяло и стана според мен доста здраве, понеже при първите тестове имаше една грешка, която бях направил и се разби с може би 60 км на брега и нямаше никакви проблеми по корпуса, единствено зад управлението се беше изкъртило. Общо взето, Това да. е стрес тест. Да. Иначе оптимално може да поддържа, и т.е. за батерията, около 20 км в час, а мотора е изключително мощен, т.е. за скоростна лодка може и 100 км в час, 100 ампера реално и си ги дърпа. Просто батерията ще смукне за някакви секунди и затова съм ограничен на 20 км в час и това е cruise speed като цяло, което да поддържа оптимално, горе-долу около 50 минути. Ето тук може да се види камерата, тук има един сенсор, който да известява когато е тъмно, съответните антени за радиотелеметрия, което е мисля 2,7 ГГц. Отзето корпуса е тук е за включване и изключване и всичко отдолу е разположено в корпуса, като тя е добре изолирана с добро уплътнение, доста винтове, които не се виждат, като цяло може да престоява под вода известно време. На недълбока част, защото съответно ще стане голямо прешър, но примерно на 2 метра. Така странично. Ето зад управлението, което се изкърти, общо взето, то е съвсем стандартно от спид лодки. Има водно охлаждане, тук пропел системата с стандартен рудер и да, общо взето не е нещо чисто. Ето тук са данните. Като цяло 7 кг, 125 см, може да 20 км в час, това са горе от 12 минута. Макс, тя може много повече и е тествана, но заради батерията, кръс около 10, 5 км range. Аз съм писал 1 кг payload, но може да и повече. По принцип, просто батерията ще... Отпред има един сектор, там който беше квадрата, който е може би 12 на 12 на 12, може да се сложи някакъв обем. И така, реално обикновена камера, която може да се... По принцип може да е гимбал, може да е всякаква друга, това е съвсем базов прототип, който беше за цел да се запознае първо с хидродинамиката, с много казуси, които излизат при водните автономни системи, безпилотни, понеже там си много специфики. Аз като цяло съм се занимавал с въздушни и това работи общо. Правя дронове, при това съм правил големи самолети 5 метрови с бензинови двигатели, които се управляват също автономно, излитат и кацат. И така, ето го Water Conditioner Barefoot Scale 1, което е за сравнително спокойна вода. Каква батерия ползвате? Батерията е един приятел има, който знам, че ми прави много надежни и ги прави със специална форма, така че да стане по формата на хюла. Общо взето и са комбинация от литиево-полимерни 18640 бяха цяло в серия, но много значение къде се купуват и какви са. Той ги намира на добри цени от някъде и са наистина надежни. А общия капацитет какъв е? Общия е 4S, 12 ампер часа е тази конкретно. Е така, произведена в България, понеже мисля, че в България няма такива
откъде ми дойде идеята? Аз бях поканен на една интервю в Швейцария, в Алтерион, които са много така напред и те са общо взето много добре в дроновете. И те искаха да правят автономна лодка за камикадзата, общо взето за войната. И като цяло не ми хареса, но ми дойде идеята, че щом те могат да направят лодка там, може и ние да си направим тук за по-мирни цели, които. И общо оттам започнах и една година, може би година и малко, извън работата, понеже и това го правя цяло, късно до вечер, събота, неделя, от всичко. Общо взето, чертаене 3D, след това принтиране с моя малък принтер 220 на 250, отделни части, сглобяване, асемблиране, електрониката, програмиране на някои тези неща и после тестове. Общо взето има около 8-9 часа на вода и изтествах до първа версия, която е работеща. И след това спрях. Имам идеи за следващото, което е по-голяма, може да и повече време да прекарва дори в открити води, но общо взето за момента малко съм го замързил, понеже на работа ми е достатъчно, това изиска много време, отделно страшно много пари, защото като цяло части са много скъпи, ако иска човек да стане надежда. Все да се пусне на водата и да знаеш, че след 2 часа ще се върне и няма нещо да те е предало. Например и морето да я внесе в не знаем къде. Отделно могат да се слагат и допълнително, примерно като сонари, като гимбал камери, като водни. Има подводни много интересни сонари, но те са от порядъка на $30,000, които могат да правят 3D реконструкция на морското дъно детайлно, до 300 метра. Като сега, например, и това е примерно за детектване на различни газове. Има такива проекти, които са доста добре и даже правят междуокеански, знам за 2 компании. Една американска, една мисля, че е европейска, но те са мултимилионни от много държави и правят мисии по 200 дена във водата с соларни панели. До цяло ги пускат от Щатите до Япония, до Европа като цяло и следят за различни неща. Също и подводници да следят за други планети. Поне те са тихи, безшумни и по-трудно се затичат от сонарите. Затова са много целева група за разработване, особено в момента. И така ми беше идеята, понеже е ниша, малко хора правят такива неща и затова реших да се нагърба с това начинание. Автономния режим е на GPS координация, ще търсят. Да, аз съм GPS, който лесно може да се хакне, да се блокира и изчезва. Мога да я направя по друг начин, това е правена работа по принцип и рано ще стане напълно автономно и без GPS като цяло. А в момента няма ако възникне някакво препятствие на маршрута, няма в момента. В момента няма, Да. мисъл, но знам как става, когато това прави на работа и може да направи, може да сложи лидар, може да сложи там допълнително, като цяло и ще се предприема някакво решение. Но отвън на такова голямо пространство е лесно, по принцип, защото винаги може да се намери път, който да, примерно в океана, да речем да се срещне с някой кораб или с друга лодка като цяло, или на брега е. И... Коректно, знаеш какво може да срещаш някакви други хора, да няма проблем да време. Аз ги изчаквам. Изчаквам. И да, общо взето това е моя проект. Накратко. Аз мога да задам един въпрос, на който не знам отговора. Не с какво друго се занимаваш? В момента аз работя, значи предната ми компания, общо взето 5 години съм хобист и от 3 години професионално се занимавам с това нещо. Преди това съм бил физиотерапевт и общо взето отново съм почвал, нямах никакво познание, освен от електрониката, понеже като малък съм си правил силователите около. И като цяло почнах с програмирането, 2 години, после 2 години работих в една компания, която правиха големи дронове. Имаше един проект, който беше за градушки. Мисъл голям 5 метров самолет, който с бензинов двигател, много мощен, 40 коня, направо много вървеше. Рано да си лети и отдолу да гърми едни специални патрони, които не знам с повечето бяха. Да разпъскват и така да прави мисия. Да, нещо е такова, беше тънко, защото имаше специален химически отдел, който ги разработиха да са супер ефективни, не знам там, като цяло не се интересувах. Аз имах задача да ги управлявам и да се гърмат на определени интервали и на определени позиции в пространството, както тук с waypointите. А сега работя в една компания, която прави индор дронове за навигиране без GPS в затворени пространства за инвентаризация на големи складови помещения. В смисъл много големи, с порядъка на 12-15 метра площина и много стелажи. Дронове, пак летящ не е HB? Да, летящи дронове, като системата е много специфична, тя е патентована с 2 пропелера, като едни руски хеликоптери като цяло и на базата на pitch ъгъла може да се навигира наляво и надясно, което дава огромно предимство за батерията. Същите килограми с нормален мултикоптер
И този поне 3,5-4 пъти повече полет на летателно време дава като цяло. Отделно оборот са по-ниски и там има доста други предимства. И общо ето това сме екип, около 20 човека, които правим всичко. Като цяло Пловдив, София и Варна, от перките, през моторите, през корпусите, през софтуера, през навигацията, управлението и така. Целият процес е затворен вътрешно. Общо ето Значи това. имате много добър достъп до компетентни колеги, технологии за изработка и каквото Ами, развивате проект, което е много ценно. колегите се самоизучиха като цяло вече от една година и имаха добър бекграунд, но те са си супер специфични неща. И аз от първите, които бях на този скор като цяло, и аз съм се изучил и другите общо взето. Компетентността според мен идва от желание човек да се развива и да трупа нови знания общото. Особено сега в времето, в което живеем, с помощта на всички AI агенти и всичко останало, всичко е много лесно. Човек с малко желание може да направи много. И Как се казва фирмата? Да. Uvionics, България. Uvionics. Може по-бавно да извиняте. Uvionics. Мога да ти го... Окей. Наемате ли? Ами, за момента щата е запълнен, зависи от финансирането. Сега вече сме малко към края към финансирането и ако се развие добре нещата, със сигурност ще се търсят нови кадри. Добре. Може би ще видим преди за бъдеще. Ами, да, ще дам контакти, няма проблем. Аз или не чух, или ми обегна каква е целта на цялото занимание. В смисъл, какво трябва да се постигне? На моята лодка? Да. Моята лодка няма цел. Тя е цел да може да се движи и да не потъне. Което не е малко. Мисъл, Това, аз питам за голямата цел, не за... голямата цел като цяло имам някои идеи, които Що може да принася това? по принцип не е за военни мирни агресивни цели, има и други, които имам някои идеи, но за сега не съм ги реализирал, да. Просъединяване на делфини. Може и така. Трудна работа. Идеята беше да видя какви казуси излизат изобщо при производство на такъв тип изделия, понеже си има много специфики, които при въздушните дронове ги няма и така при наземните, защото съм си правил малки ровърчета като цяло. Така да изпипам нишите, да видя изобщо какво се случва. Отделно хидродинамиката, солената вода като цяло, проблема с изолацията, пропускане на вода и много други фактори, които са си отделно видимостта, въздуха имаш една видимост на радиотелеметрията, водата друга, вълните, морското ниво. И само много такива неща, които не се изсеща човек, докато не започне да го прави от първото очертаване в AutoCAD до пускането на водата. Много ти благодаря. И аз ви Our next maker is someone who you might have seen if you like to go by the sea. If you go to the wake park, you have some wakeboarding there, you have some cool guys, and one of them, a lot of the time, is Alexander. Максимално бързо, че да пренеса. Много е хубаво да представяш поред, после да изпускаш презентацията. While we are on the topic of water, I make surfboards. I'm a backyard surfboard builder. This is the unprofessional term of a guy just having a hobby and trying to make something. Everything works with PDFs. Okay. You can open it with Google Docs. open next to where it says open with Google Docs. There's a drop, so you Yes. can. You don't have the. Yes, let's go with that. Anyway, that's Yeah, fine. Yes. You have to scroll. So yeah, we're gonna come back to this later, but why make surfboards in Black Sea? Does Black Sea even have waves? And the answer is yes. This is in Nesebor. The real answer is it has waves, but occasionally, and it's sometimes really cold. So we get suit up and we go in. You also have to travel a lot with a car or out of the country. I present you the best waves, but there are waves everywhere. Nesebor is the prime spot. Then there is Saftopo,
with the recent events with the ship. While the ship was stuck behind it, there was a wave station. Our prime concern was something not leaking and fucking up the spot. Well, fish and shit stuff, but the spot is for us the only one, yeah. This is in Varna, Bulgaria, the Sunny Day Resort. Yeah. Kabakum is a good example. The South Beach also has cool waves and plenty more. Why I started doing surfboards is because surfboards are expensive, and I had a broken surfboard, and I decided to like fix it. You know, how hard should it be? And it proved quite hard with a lot of things on the way. This is the pickle. I learned everything from YouTube and videos. You know, for a craft, they say you have to steal it, but when you don't have somebody to steal it, you open YouTube. It turned out awful, as you can see, but it got me hooked, and I did one more after that, and then I decided to invest some more money. Like, because surfboards are expensive, I decided to buy more expensive tools, plates, materials, and all that shit, and then start building, because I wanted to experiment and find shapes that weren't available for me, because the stores in Bulgaria don't have a lot of surfboards. And some shapes are old school, they don't make them anymore, they don't sell, so they don't produce them. The how of the surfboard building, it's usually a 3-person job at least. There is the shaper, which has a foam blank and sculpts it down to the desired shape with the specific concaves, rockers, and all that stuff. I'm not gonna speak about hydrodynamics, but it's a lot. It's specific for waves. But the first builders basically read books about boats and tried to experiment and find the right things that they can implement. So the second guy does the glassing, where we have fiberglass and epoxy resin, or the other resin, polyester resin, but polyester resin is very toxic, so I try to stay away from it. I'm using EPS and epoxy, but you can use, like currently there are a lot of different materials you can make surfboards from. Some eco, some not, but this is actually styrofoam from Schumann. I ordered a big block, which they cut into isolation. I ordered before they cut it, and I cut it myself. And then the last guy, that poor guy, is the sander. He makes everything work basically, because he has to envision what the shaper did, because when you put resin on it, all the little curves disappear, soft edges, hard edges. This guy has to bring them back. So yeah, not a pleasant job. When I do surfboards, you can make them all the way up to glossy finish. I usually stop at 400 or 600 grit and finish them with a satin varnish, just for the extra UV protection. My first real shape I cut out from the big block. I make 2 of those simultaneously because I wanted to try different things and different pin setups and concaves. I tried it being an artist, and the first Sveta was first to say, "Oh, this looks like a tampon." So I had to sand it down and just have a pinkish whitish thing on it. Okay. After I did these 2, I gave this away to a friend. I wrote this one, and then this guy comes to me and says, "Oh, you do surfboards?" And I'm like, "Yeah, sure." And he's like, "I want to do a surfboard with some fishes," and I'm like, "Okay, we can do that." And we did. He was happy with it. I also wrote it. It was nice. There are a lot of mistakes in it. I'm going to speak about it later. But yeah, I didn't think I have the vision to make surfboards from somebody else. My idea was to try different things myself and try to sell them out. That's what I do basically. I do boards for me and ride it, feel it, sell it, so I can experience more. Then I had the opportunity to go in Portugal and visit a real shaper. This is Nico from Cemented Boards. He has a whole factory there in Ericeira, Portugal. He has a CNC machine.
he shaves the boards for like 10 to 15 minutes and gives him to the next guy. So they're efficient. I saw how the whole thing is set up, the low lights, the color, different rooms for different things so you don't mess them up. And I come back and put the same things into my shaping bay. The lights, different room for glassing and sanding and all that stuff. And I decided, okay, now I'm doing boards. And I had this idea, okay, I want to do 12 boards in a year. I want a name. And that's how the name came. Yuxin, Efxin, depending on the language. It's Black Sea, Efxinograd, it's a lot of history there. Next we have the problems. Do you remember the first board? On that board I learned that resin actually has chemical bonding and mechanical bonding, and you have to be very precise with what you touch the resin because it doesn't stick and it starts peeling. And yep, and I told him, okay, you can give this back to me. I fix it and then I make a new board for free. And this is his second board, which is the first one I branded actually. I have a lot of other fuck ups. After that one, the tampon one, I decided not to paint surfboards anymore and asked Kalkan agency, the graffiti guy, to do a lighting for me because there's a brand of surfboard, Lighting Bolt, that they're very iconic, and they wanted a lighting bolt, and I was like, I'm not doing lighting bolts, that's so cringe. But he made a good design that I've never seen before, and the paint, we had an issue with the paint. We didn't know that if you layer too much paint on a too sanded surface, it doesn't dry on the bottom, it peels. So we basically painted this 2-3 times before it came out good. And we did minimal coats. Next, the other problems I found is I don't have the materials and the people that have them too. This board has a single fin. I've never seen a single fin before, but I bought the box and wanted to do one. And I tried going to surf school and asked them for actual fin so I can test and everything, but I couldn't find, so this box sits upper than it should be and the fin is sticking out a little bit, but it's my personal board and I use the twin fins. This one is used with usually EPS, you only spray with water paint, and this is a water spray, but then you find out that water spray also has solvents in it, and solvents don't mix with resin, and there's peeling. Nice. I tried to do a lot of experiments. There is fabric inlay, resin work, more resin work, too much tint, not enough tint, etc., etc. And then I have the latest one, which I just finished today. This is a collaboration. That was use your. Is the camera picking this up? Yeah. Nice. So this is the latest thing. This board has to be like 2 inches longer, but I overshaped the nose. I didn't like it, so I cut it and reshaped everything. This is lino carving, delaminated. I asked for a tiger. I asked for a tiger, and that's why she came up. I think it's great. We then did the sun, and that's basically surfboard shaping. Nice. If you have any questions. What's next? More workshop improvements. I find myself inhaling a lot of the stuff, although I use a respirator, so I need to work on the setup, but yeah. How long does it take to make sorry. How long does it take to make it from the start to finish? Like with all the drying times and Oh, with all the drying times, a lot. Like usually
The shape I can do like the blank. I cut it out from the big block with two guides. It takes me like an hour. Then I glue it up. I wait. If I'm focused, I can do the whole shape in 4 hours. And that's like if I know what I want to do. Then in one day, then I prep the boxes. I route them by hand. I glue the boxes in, and then I start doing the fiberglass and resin. And since we talked about chemical bond and everything, I try to do this in the span of a day. So it's always Sunday or Saturday, because I want the resin to be tacky and not to dry, because then you have to scuff it up, 120 grit, and then it works. But I try to do it in one day. So yeah, it can take like in the span of a week, and depends on the situation. Yeah. So yeah. Where do you do all that? You have your own workshop? I have a basement. Not my own. My friend has this basement that he doesn't use, and I was like, oh, let's try something. And he gave it to a special friend price to me. If you have a bigger place, we'll make like open doors, like day of the week where you just work and people come. Open doors with styrofoam. Yeah, maybe not. Not Just once. I'm gonna be Maybe lynched, live view. burned. Maybe just live view for Twitch users to just Yeah, I've send thought you the- about this. I actually have Oh, done. nice. I didn't mention, but this is the 21st one, 21st board. I did boards with other people, which is their boards, and I like, do you want to come and shape it? Because when we do it, you can touch it, feel it. Is this okay? Do you want it thinner? We can customize it right there. I try not to give them too much. Place to fuck up. Yes, because it's really easy to just do a one wrong turn and you botch the foam and you're never getting that foam back. So yeah. But I've thought about workshops. But again, I also had a guy that wanted, like when I make the Extreme brand, I didn't want to do it by myself. Like as I said, this is a 2-person job. I was like open for other people and haven't had the opportunity. So if anyone wants to make boards, You mentioned fins. How are they attached to the board? We have fin boxes here. There is different system. This is the future fin box system. There is one screw here, and the fin has a plug sits in there. Oh, I see. It's a standard part. Yes, you can buy original or China. Depending on the customer, I do both. China is the new original. Actually, it's pretty good. Yeah, there is different. Like you can see the plastic is different, but it's working great. Yeah. Excellent. Have you tried course. printing those? Sorry. Have you tried printing those? Printing the fins. I tried printing a fin once. It didn't work out. I also tried making one from wood and have my own mold and making that, but then the foil is really tricky, and when you're at speed, it starts vibrating. So it has to be really nice foil, or be really skillful with the flex. The box is printable, not the fin maybe, but the box. Probably, if it's a good print, they probably print them themselves. How do you test this? Always you test them on Well, I other know. editions in Bulgaria? I know what works. I've found myself writing some. As I said before, I make something, I make one for me. I know, I don't know if you can see, but there are different concaves on the bottom. This is curved and reacts with the motor in different ways. So I know what will work for sure, and then just go by weight and height of the person and what he wants to feel on the wave. Which is the best season in Bulgaria for this sort of Unfortunately, the winter, but never is the weather answer. do you have like a group where you discuss, hey, the waves are nice today, we go? Yeah, Yeah. we have actually a website, sealevel.life Do you want to do or something. Yes.
Anyway, if you go to blacksea.surf, there is this forecast thingy, and we scrape data from the live buoys in Varna and all Black Sea. I think there are 5 there, and you can live see and see what the waves are. And there's also forecast and stuff. Yeah, there are waves tomorrow, but again, a top of problem, so you have to travel. Are you going? Yes. How is the FOMO when there are waves and you have to do strong. surf? Okay. Strong. FOMO is always strong. And the first thing that somebody tells you when you go is like, you should have come 1 hour ago. Because Black Sea changes and the weather changes so much here, so it's not really consistent. Yeah. Do you also teach the people how to ride the surfs, or they're usually already like they know how to surf and you just make it how they go? I'm not a like I'm a snowboard instructor, skate instructor, I've been all that, but I've never I taught people how to surf, and we actually did in Asparhovo 4 years straight. We did adaptive surfing for children with some disabilities, all kinds of disabilities. But it's more of an experience to them. If you really wanna learn, you go to a surf school, you rent a few boards, you figure out what works for you, and then you invest in your own stuff. And it's a hard thing to do. You have to just be present, and the FOMO has to be strong. Okay, thank you. Thank you. What? Само базата. По-малко кажи сигурно от водката. Не го мериха, ама много тежки неща. Имаш време. Имаш ли така съм да Чакай, Криско. Да, аз не платя никакво. Само той. Само аз съм. Okay, he's already here. So this is Bojan. I know him from quite a while, and he's constantly making new awesome stuff. So he comes from also from Sofia. He traveled just for Maker Talks, so he'll special. Hello everyone. You might remember I asked you a question about how you manage noise. This is because I usually make stuff that makes a lot of noise. I don't know if some of you follow Formula 1 or not. You might remember until quite recently F1 cars were obnoxiously loud, very loud. And turbochargers usually make cars sound a little bit less noisy. They muffle sound a little. This is one of the turbochargers. This is my muffler, if the police asks you. So tonight we are going to talk about 3D printing for my automotive obsession. A couple of years back I decided I have some time and this is the right time to build a race car. I've wanted to do this for as long as I can remember. And I thought, how hard can it be? And most importantly, how expensive can it be? And I remembered I have a 3D printer. I can print some stuff, possibly make it a little bit cheaper, budget friendly, possibly. Remember this, budget friendly and race cars do not mix at all. So yeah, I started around 2 years ago. I found a chassis. This is how it started. Thank you for this. Can I leave them a little? I found this chassis online. I was looking at it and I was thinking to myself, it looks good. I want it to look good, but I also want it to be a little bit safe. This is why it has a roll cage inside. Maybe you can see some of the pipes
sticking around. This came to me as a rolling chassis. This means no engine, no gearbox, no drivetrain, no brakes, no steering wheel. It was quite fun fitting in a garage without a steering wheel and brakes and engine. So I had some help there, but the important bit was the roll cage. I've seen on the internet that race car spelled backwards is still race car, but race car upside down is quite expensive, so you need a roll bar. And this car has one and a fire extinguishing system, so you kind of want to feel safe inside. I really wanted to save on money and start filling up the car, so I was thinking maybe I can print some of the parts inside, and this is your electrical panel. This is something that controls pretty much everything inside the car. In normal vehicles, you just turn the key and a bunch of things happen and you take off. In race cars, the rules make you be able to control pretty much everything manually on your own. So there's 5 switches on the bottom. You can control the fuel pump, when the ignition is on, when the lights are on, when brake lights are on, the extinguisher and stuff like this. There's the red bit up top. That's a battery disconnect. Like I said, if you're upside down, you want to disconnect the battery, so you have to do this from inside, or if you're incapacitated, someone can do this from outside the car. So started making this panel, and I remembered, hey, I know a couple of companies in Varna that can laser cut the panels, so I sketched up a bunch of things. This is actually one of the only things that came out right the first time. This is the metal panel that came out right the first time. I'm saying this, I almost don't believe myself when I say this, but it was correct the first time. Usually when something like this happens, you figure out a few days later that it's completely wrong. So it fits the switches, a gauge up top, and said, hey, I need to fit this, but I don't want the cables to be visible. And then came the printers, so all these bits outside, hug the metal plate, so you don't cut yourself. I was working in a company with a guy who is working for Rolls-Royce, and I was basically showing him stuff, and he's like, if you crash and you don't die, you're going to cut your head on this. Why don't you make the edges a little bit rounder? And I said like this. He said, yes, but you also need a case outside. So this is the case. It also serves as a protective case. In case of crash, you don't cut yourself, your hands, your wrist, your neck, or head. And the added bonus is it hides the massive cables that I made on the back, so you don't see it. And I almost don't see it in person. Almost. If I have my eyes closed. So the panel was ready, and I was tinkering around with the engine harness. I'm not showing you this because there's pretty much no 3D printing there. I bought it from the store because I know I can make it, but it's going to take me 10 years, so let's buy it instead. But I thought, I designed a dashboard for myself 5 or 6 years ago using one of those cheap LCD displays you can buy on Amazon or whatever. I have one of those already built for a motorcycle. Why not use a second version of those and fit it inside the car? So basically it is designed in such a way that it climbs on the steering column. It sits inside the steering wheel, so when you're driving this, you do not see it in front of you. You have to look a little bit down so it does not obscure your line of sight at all. Everything you see here is homemade, except the PCBs. They made those in China. So yeah, this is my dashboard. If you like it or you want to use it on something you're building or you want to build, I can send you the files and we
And this was the first version, like I told you. I built it for a motorcycle. And you can see the big shiny panel. This is one of the things that I messed up the first time. There's a company in Italy that used to make steering wheels for Ferrari. The company is called Nardi. And when they started, Enzo Ferrari was still alive and he wanted Nardi steering wheels in his cars. They were quite nice, shiny. Remember this. Having shiny stuff on vehicles is a bad thing. Those things will blind you. Oh. And I found out the first time I rode this. This was all shiny. I was going down the boulevard around here in Varna. The sun was behind me. I did not see anything in front of me. So remember how this thing is black and 3D printed and not metal and shiny? Keep this in mind if you are building something like this. So Enzo Ferrari wanted people to die. Yes, there's a movie about this. No, seriously, Mille, you can watch it. So yeah, this is the first version. It almost works. I was testing this in my garage. And I had the bike running. It's a two-stroke, and a friend was coming over to see me, and he was so excited. And at some point, he said, "Hey, this is smoking a lot. You know, like it's a two-stroke bike. It's supposed to smoke a lot." I did not turn around. 10 minutes afterwards, I turned around. It turns out the thing that was smoking was the dashboard and not a motorcycle. So yeah, it needed some stuff fixed. Hence, it has a second version. I actually have this with me, but I will show it in a while after we finish with this. And another thing that I wanted to save money on was pedals. Like I told you, it came as a rolling chassis, so pretty much nothing inside. This includes the pedals. It had no pedals at all. But there's a Bulgarian company, NS Custom Parts. I think they are located in Sofia, and they make pedal boxes. The bad part about this is their pedal boxes for people with tiny feet, and you need to be able to adjust the pedal spacing in order to make yourself feel at home in the racing seat. So I checked what I can do, started some measurements, and I'd say maybe I can move the accelerator pedal a little and make it infinitely adjustable. Infinitely, I have, I don't know how many, that's 10 positions. So infinitely is 10. I have infinitely 10 positions that I can move this bit of the pedal and adjust whether it sits left or right, up or down. So this allows me to fit winter shoes inside the race car and not step on the brake pedal if I don't want to. A big disclaimer, this was 3D printed. Accelerator pedals are okay to be made out of plastic. They are made out of plastic in normal vehicles as well. But brake pedals and clutches, you do not make them out of plastic. They may look made out of plastic, they have a metal rod inside. Please don't get bad ideas. No matter how strong your printer is, this is going to break when you stomp on it. And the pressure you apply at emergency braking sometimes can cross above 100 kilograms. You might not think you can push that hard, but you can. And printed part is going to fail on you. So keep this in mind, please. It's really important. Also, the automotive environment has a lot of fluids that are pretty much hostile to the most plastics that we can print with consumer grade printers. So this is also a safety concern. So if you have something leaking on top of it, over time it is going to degrade it. Talking about leaking liquids, the rules of the championship that I'm trying to attend for the last 2 years, car is still not finished, say that you need to get rid of the factory PCV system. This is positive crankcase ventilation. So basically this is the evaporated oil from inside your engine.
you are not allowed to dump it openly in the air. You have to collect this, filter it somehow, and I bought this canister off of some website. I'm not really sure which website, and I needed a holder for it. I was looking for a place to fit it inside the empty engine bay, and believe it or not, inside the empty engine bay, I could not find a good spot for this because it's that tall and that wide. It just has an odd shape. It cannot fit easily anywhere. And I remembered the bumper is empty. We can put it in the bumper. So it needed the bumper support, and I designed something to clamp it from the outside. And it is, if you look closely, it is hidden right there in front of the front left wheel. So it sits in place, and so far it holds it firmly, but the car is still on jack stand, so we're yet to see if it is going to break or not. What's the worst thing that can happen? Oh, spilling on the brakes. No worries. No worries. Yeah, no big deal. Here are some links to some of the tools that you are most definitely going to need if you start doing stuff related to automotive projects. You will get the presentation, I'll share it in the you can share it. Facebook event. Some of those things, for example, the radius gauges, I printed a bunch of those. I have 10. I think you are quite a lot more people to give around. You can find this tool on Thingiverse and print it yourself. It's an open license, but the other thing, you are going to need to measure threads a lot. You are going to print threaded parts, threaded inserts. You're going to want to test with them, measure unknown parts, and you would want to buy this from the shop because if you try to 3D print it, and I tried, the part is going to be flexible, it's going to be inaccurate, and you're going to end up designing parts that do not fit, and they do not fit because you measured them wrong and you wasted time and filament. And I did this for a bunch of time, and then I found out a shop here in Varna that sells the made deal. Here's a link to some of those. You are going to encounter metric and imperial threads, so the two of those are listed here. And if you like any of the things you've seen and you want to use it or modify it, feel free. I put some of the stuff that might be useful to people and that are not heavily application specific on Thingiverse. Lastly, I was telling you about this colleague of mine that works at Rolls-Royce. He specializes in interior design, basically makes the little Swiss clocks that are in the center of the Rolls-Royce and the plastic bits around, and he has the task to make stuff not squeal and break after some time. He showed me a very good book. It's by Bayer, the German company. They also make filaments, and they have a design guide. 3D printers usually give you this ability to design pretty much everything and to print it. But this does not mean it is going to work in the real world. So this book, I highly recommend it. Gives you some insight on the do's and don'ts for different environments, specifically for automotive environments. You can find pictures, diagrams, how thick your wall should be, how to design your parts, how to bolt it, stuff like this. So if you ever try to do something, please give it a look. It's free on the internet, the link to it. And pretty much that was it. Do you have a video you can share with driving this car? Is the car ready? Is it still a project? This is a good question. So I pushed the car more than I've driven it. There's a neighbor's kid that has driven it further distance than me at this point because he's very light. I can push him inside. He knows how to
turn the wheel. He's 11. Very good kid. Good kid. It's a good start. It's a good start. I was asking about the noise because I ended up making the car start and run, but it's really loud. When I stereo this, it's really loud. I'm doing this in an apartment building garage, and I have upstairs neighbors and neighbors on the same floor, and I've measured it at idle. This is the car just idling inside the garage, 110 decibels. So You're their favorite person. yeah, I'm their favorite person. Absolutely. This is why I'm asking about noise. What do you do? The laws, the laws are saying that from 8 in the morning until something like 10 in the evening, you can make noises, but the decibels of the noises, I'm not sure about that. Like how loud. But if you want to be like petty, and if they call the police on you, and you're like, okay, tell me how loud I am, so the police should go back and take a decibelmeter to measure how noisy you are. Yeah, this It's is for the record, like to stop And you. then you ask when was it was calibrated? yeah, I'm not really sure this is going to work out in the long term, but yeah, basically car is running and driving. Most importantly, stopping, because this was a major issue at some point. There was Without the brakes? no, it had brakes, but it Without did not logo. stop. It did not stop. Actually, it has 6 pairs of calipers, obnoxiously large brake discs, but we were putting it on a trailer, and the guy had a winch pulling the car, and he forgot to tell me that I have to release the brakes. Apparently, this does not matter because my brakes don't work. I found that then that my brakes are pretty much useless at that point. I hope they are not I hope now that they are working, but we'll soon see. So yeah. I found a way to turn money into noise. Annoying you. So, last maker, and we switch to Bulgaria. Това е Здравко, който ще представя това нещо, което ни красише през цялото време. Може би И най-голямото това нещо, и онова нещо. И онова нещо, което е най-голямото нещо, което са носили в Makerspace-а. А ние, по принцип на Repair Refill казваме бойлери. Мисля, че можем да се справим с бойлери, защото това е влязло. Така че, здравко! Сега ти правя презентацията. Така, дай ми възможност да мога да сменям. Да, възможността е тук, ако искаш подложка. В смисъл с роката или с... С което е удобно и двете ще... Добре, дай да тестваме. Само да го отворя. Не знам дали няма да трябва да ми дадеш само права. Може и PDF. Не, дам съм права. Окей, Отворя съм. добре. Мога и интернет да си дам. Ще ви казвам. Нищо, че е на проверка. Не знам защо на този браузър работи. Така че мислим този тук. Упс. Тата, слайдшоу. Толкова, ама как се връща? Аха, добре. Така. Здравейте всички, казвам се Здравко, много ме е приятно да съм тук, благодаря за поканата. Да, добре. Така, добре ли съм? Изключително ме е драго да видя толкова млади хора тук, което много ме радва. Все съм си мисля, че мейкърството не е за младите, но явно бъркам, така че... Сега, само да питам, тук има ли, колко хора има, които се чувстват мейкъри тук? Може да се дигнат ръката. Добре, горе-долу имаме. Добре, кой е най-големият мейкър от вас? Шегувам се, това не е състезание. Аз отскоро съм осъзнат като мейкър, но сега особено правейки презентацията, установих, че мога да се нарека такъв.
Така че чудих се дали да ви презентирам тези продукти, които разработвам в момента, или да презентирам себе си, ще бъде нещо като микс от двете неща. Така че надявам се да ви е интересно. Ако имате въпроси, дори по време на презентацията, казвайте. Представяйки себе си, с какво съм известен, това са само част от нещата. Велко Пустрем, аз съм негов председател и основател. Почнахме всъщност под едно друго име, което се казваше Верижна реакция, още през, няма да казвам кога, че не сте били родени повечето, 2002-2003. Или сте били много мънички, айде. Сега изключенията не ги борим. Така, тогава се казахме Верижна реакция, но по-късно аз недоволен от бъдещите си колеги, другите веломагазини, основах веломагазин Устрем. И покрай това нещо прекръстихме и клуба, за да се казват по един и същи начин. По-нататък развих клуба в много други направления, сега ще видите някои от тях. Това е нашето лого. Това лого в дясно е за сега на ремонтни станции Устрем, които ще ви представя по-късно, които изработвам. Вече 2 години съм основал заедно с още приятели и с около 20 варненски организации Обединение Велоплан за Варна и натискаме, борим се с общината да има такъв план за велосипедната инфраструктура и да има по-добри условия за велосипедистите. Бях част от Варна Европейска младежка столица, в управителния съвет и така нататък, понеже участвахме и активно работихме в младежки политики, младежки проекти във Варна. Част съм от управителния съвет на туристическо дружество Родни Балкани. Черноморски път е една наша инициатива, която сега отделяме от велоклуба. Работим с един малък екип за изграждане на туристически маршрут по Черноморието, възможно най-далече от колите, възможно най-близо до морето. 2 версии, пешеходна и велосипедна, като в момента работим за начална точка Констанца, край на Истанбул. Така че това е Lifetime Project, да кажем нещо на английски. Доста голямо, обхващащо 15 на общини, 3-4 министерства и какво ли още не. Някой друг път, на друго място ще ви разкажа повече. И най-накрая зелени мотиви, това е най-мейкърското нещо може би. Това е една работилница, която направихме по модела Precious Plastic за рециклиране на пластмаса. След малко и за нея ще има повече. Като си говорим за Устрем, освен на велоклуба и веломагазина, занимаваме се и с много така, не чак толкова вело неща, екологични неща, благотворителност понякога и така нататък. Тук искам просто да ви кажа, оставил съм студия съвет, да ви кажа, че всъщност ние сме може би една от най-големите доброволчески организации. Големи събития в града, като маратон Варна, плувния маратон, различни европейски първенства, световни купи и така нататък, ние ги обезпечаваме с доброволци. Като сме осигурявали до 200 доброволци за събитие и събитията са били понякога по 9 дни, имахме едно, което продължи 2 месеца, така че да не ви отекчавам с тази тема. Сега вече малко повече за мен лично. Завършил съм Технически университет Варна, специалност компютърни системи и технологии. Малко след като завърших, реших, че се занимавам с велосипеди и тотално зарязах тази тема. Така че в момента, да, инженер съм, да, по образование компютърен, но тази тема вече съм много потребител в нея. Знам какво може и какво не може и как да го изисквам. Това не е достатъчно на този етап, когато някой трябва да изпълни нещо. Така, не можах да намеря по-страстна снимка от веломагазина, това намерих. Сложил го с желанието да ви развеселя, да ви усмихна и да не бъда суховат, защото понякога изпадам в тая посока. Така, сега, винаги съм стремежа да правя някакви неща с ръцете си, да направя нещо, което да работи, да има някакъв механизъм, да бъде инструмент, да върши някаква работа. И когато работих в магазина, постоянно имах някакви идеи, нов инструмент, как да подобря някакви неща, обаче забил в работа и във всякакви такива неща, не давах някакси поле за изява. Често пъти това, което му спъваше, е, че не знаех как да се случат нещата. Като мой клиент и съсед са появи един човек, който всъщност доста
така, добър механик, разбира от всякакви технологии и така нататък, той ме запари. Аз почнах да мисля все повече в тази посока. Реших, че ще произвеждам конкретни там части за велосипеди и искам аз да започна да се занимавам с това нещо. И обаче нямаше откъде да се уча, нямаше откъде да знам и започнах, гледах някакви неща в YouTube, четах разни статии и така нататък. Реших, че трябва да се направя CNC фреза за умни, за да почна да правя това, което искам. Между другото, тук е важна скоба, още няма фрезата много години след това, но всичко тръгна от там. И всичко се надгради от там. Понеже нямах все пак достатъчно хора, с които да си говоря, да дискутирам по тази тема, във Варна реално машиностроителният бизнес, инженерния не е много развит в момента, въпреки че сме били много топ преди. И реших да направя една група, която по някакъв начин аз да мога да срещам такива хора. Търсих първо такава група, нямаше. И викам, сега ще направя една, как да я кръста и реших да използвам буквално името да бъде ключовите думи, които са свързани. Нали, като говорим за металообработка, всъщност това не е само обработка на метал. Който може да работи метал, може да работи почти всичко друго. Може би изключение само стъклото и някакви такива екзотични материали. Така че започнах с тази група и тя в момента, преди малко направих скриншот, е 38 800 души, вече към 40, което за толкова тясно профилирано нещо е според мен е вау. Ще ви кажа, че вече доста години съществува, страшно много информация се обменя вътре, страшно много хора търсят или предлагат услуги и така нататък. И тук ви приветствам всички, които искате да правите нещо. Ето тук може да се намерите кой да го изпълни, тук може винаги да попитате за съвет. Винаги могат да ви кажат колко сте глупави и после да ви отговорят, ще стане или как. Да, така че тази група е помогнала на страшно много хора, от към обяви, изпълнени поръчки и така нататък. Никога не съм можел да проследя какво се случва, но вероятно оборотите са милиони вече. Нали, нещо, което нямам общо реално, но за съжаление. Но така. Развивайки този интерес, направих още една група, понеже се бавам по стари инструменти, по маркови инструменти, по някакви по-специфични неща, по реставриране на инструменти и различни механизми. Тази група не е толкова успешна, няма много работа, няма много публикации в нея, но все пак има някаква общност, където си говорим за някакви такива по-интересни неща. И най-вече споделяме какво сме си купили от Бетака, защото това е кажи речи единствения вариант да добим такива неща. Имам доста интересни неща, но не ги нося. Не мога да донеса всичко. Даваме нататък. Казах и за работилницата за рециклиране. Тя просъществува около 2-3 години, да речем. Ръка ни подадаха от Техническия университет Варна и там ни дадаха помещение. В същото време Precious Plastic бях много вдъхновен от тази инициатива. Това е един младеж на 20 няколко години, той вече сигурно е 30, но няма значение. Дан, който казва, че от Холандия момчето казва, че иска да се бори с замърсяването с пластмаса, анализирайки проблема, разбира, че рециклирането се случва най-вече в големи заводи, с много скъпи машини и така нататък. И той разработва такава концепция, open source концепция, в която всеки да може да се направи възможно най-простите машини за рециклиране. Публикува всичко, инструкции, видеоинструкции, чертежи, всичко е адаптирано дори в най-неразвитите държави с най-нисък стандарт да могат да се случат нещата. И аз вдъхновен с още няколко приятели основахме тази работилница. Те после се оказаха, че не са чак такива приятели, но няма значение. В крайна сметка, 2 младежки проекта направихме, курс на обучение, в които заедно сгубихме машините, заедно ги изработихме. По 20-25 младежи минаха. И отделно по много събития носихме машините, защото те са сравнително компактни, леки, демонстрирахме. Това е шредера, който мели, това е екструдера, който дава поток, нишка и така нататък от пластмаса. Нали, шредера реално подготвя суровината, екструдера може както да се пълнят кълпи, така и директно да с нишката да се скулптурира, така да го кажем. Много интересен беше процеса. И третото нещо е шприц, който инжектира разтопена пластмаса в матрица. Четвъртото е преса, така и не стигнахме до нея. Но и тук няма да задълбавам. Това са първите ни продукти и експерименти, това са пумпалчета.
които много радват хората. Успяхме да разработим такава технология, че да стават по-шарени и по-интересни. Използвахме най-вече капачки, а това тук е стомления чипс, който използвахме за суровина. Така, даваме нататък. По някакво време аз пак вдъхновен реших, че ще правя Repair Cafe. Цели 4 издания имам преди да спрем, но това беше малко преди COVID време, така че COVID до някаква степен изпъна. Това е от най-първото събитие. Много се радвам, че всъщност Makerspace тук продължи тази традиция, не директно, в смисъл започне наново, но съм много щастлив от тази развръзка, защото всеки град има нужда от такова място. Така, вече малко по-нататък получихме поръчка с един приятел от фирма, която иска да разработва reverse vending машина. Reverse vending е връщането на опаковки, както в много западни държави за рециклиране. Това е машината, която ги приема, разпознава, след това ги компактизира или компактира, прави ги по-компактни и ги разпределя по вид в контейнери. Всъщност това е компактора или компактизатора, така и не научих кое е правилно. Това е изцяло от мен начертано, разработено, имаме работещ модел, тестван и така нататък. Така че това е една по-сериозна машина вече, която съм направил. Тук от друга страна има още една така перка, това подхваща, води бутилките и кенчетата точно перпендикулярно. И тук имаме едни валеци на зъбена стомана и едни шипове, които хем захващат добре, хем перфорират въздуха да може да излезе. И вече долу пада в контейнер, като долу има една сортираща рампа, която разделя пластмаса от алуминий, но това става вече след предварителното разпознаване по баркода. Тя заедно с тази машина, като вид проверка дали опаковката отговаря, дали е празна и така нататък, всъщност първоначално минава през едни QR код, баркод четци, след това се поставя на тази транспортна лента, тя пък цялата е захваната на един теглови датчик и по този начин се проверява дали теглото отговаря и дали опаковката е празна, защото иначе ще тикат едни реки вътре с полупразни. Така че това също е моя разработка от до, също имаме работещ модел на нея и в момента стоят. Фирмата дет не ги възложи фалира. Нямаме като цяло смисъл, нямаме задължения, които да стоят, но фирмата фалира, заряза нещата и за да направим всички неща, пък беше купила една чисто нова китайска машина, която също остана при нас. Така че няколко му трябва машина, имаме свободна. И така. Моля? Reverse vending машина. Да. Тя сортира реално 3 вида опаковки. Стъклени, пластмасови и кетчета. Като последните две ги компактизира. Така. Сега, да дойдем по същество към нещата. Вече 3 години, около 3 години разработвам съоръжения в полза на велосипедистите, които съоръжения да са за обществено ползване. Да предвижда ли тук виждате добре, това е моята ремонтна станция. Какво означава това нещо? Това е място и съоръжение, в което може да си закачите велосипеда тук да виси на тези рога, което често пъти е нужно за някои ремонти, за настройка на скорости и така нататък. И разполагате с на тези стоманени въжета. Разполагате с 8 стоманени въжета с инструменти, повече са комбинирани, така че имате 26 инструмента, един от който е раздвижен ключ, който е за още 26 инструмента, друго казано. Другото важно нещо, тук в момента реално може да покриете почти всички древни ремонти и настройки. Аз като 14 години веломеханик знам кое се ползва на често. Постарал съм се всичко да е защитено по 3 начина. Защитено от кражби, защитено от вандализъм и защитено от корозия. Така че това са и тези стоманени въжета, те са неръждаеми, инструментите, голяма част от тях са неръждаеми.
и така нататък. Най-важното нещо за велосипедистите обаче е помпата. Така че имаме и помпа. Айде ще я дръпна нещо. Да. Не, добре съм. Имаме маркуч, за да е всичко точно. Имаме и манометър, за да може да се следите налягането. Така работи всичко. Ето това е маркуча, който е с универсален накрайник за всички видове вентили. Удобна дръжка. И това е комплект от нераздаема стомана. Нали, пак като средство за борба с вандализъм. Общо всичко е така направено, че може да виси поне една маймуна, без проблеми. Рогата са доста стабилни, протектори, всичко общо взето, но като говорим за неща за обществено ползване и защита от вандализъм, аз усетих, без да съм чел по темата, че всъщност важно нещо е и това да не провокираш вандализъм. Тоест, чисто психологически, нещата колкото са по-опростени и изчистени, толкова по-малък шанс има някой да го издразни нещо, да види тук това мога ли да го гъна, да го извия, да го щупя. Нали, единственото стърчащо нещо е маркуча и педала. Нали, педала е достатъчно здрав, че да скачат на него, маркуча е достатъчно здрав, че да висят на него. Въжетата стоманите всъщност им дават, ако ги ползвате за крана, лебедка или нещо от сорта, работно натоварване 580 кг. Не, че не могат да бъдат срязани, стоящ инструмент всичко може. Тук съм се постарал самия манометър да е на нивото на очите, за да бъде по-лесно и приятно за ползване. И в общи линии това е продукта. Страдам от сравнително лека, но не пренебрежимо малка форма на перфекционизъм, така че я съм всичко да е изчистено. И това беше всъщност първият продукт, който разработих. Как тръгна идеята за него? Правихме едни веломаршрути в община Бяла и си говорихме, викам, за какво ги правите всъщност тези маршрути? Там по един проект, ми искаме да удължаваме туристическия сезон, така и така, защото при нас е много къс. Към добре, хубаво, ще направим маршрутите, обаче тези хора има ли къде да си купят резервна гума, да си стегнат нещо, да си ремонтират, да си напомпят гумите? Нямаме сервиза. В община Бяла е много малка. Към добре, дайте ще ви направя едно такова нещо и така тръгна идеята. Но аз винаги съм имал такава идея, просто това е нещо, което ме отключи. Така, понеже най-важното нещо за велосипедистите са помпите, за поддръжката на велосипедите, направих и помпичка като вариант. Така че това е отделен продукт. Пак си е със същите неща. И гледайки какво прави конкуренцията, много е важно. Може в комбинация с помпата или отделно направих и само стойка с инструменти. Тази стойка се заплаща за стената. Или имам специални адаптери, които могат за всеки стълб, тръба и така нататък да захванат. И реално мислих, отделна помпа и отделна стойка реално покриват функционалността на голямата станция, но излизат чувствително по-евтино. По ред причини. Най-малкото и материала е доста по-малък. Може да ги разгледате, да ги пипнете, да ги обсъдите с мен или помежду си после. Сега, на какви... Да, общо взето това тук показва какви продукти и в какви сфери предлагаме услуги. Има някакви продукти, които не са ви ги донесъл, просто някаква физическа възможност. Това долу в средата, което виждате, бяло-сивото е зарядна станция за електрически велосипед, електрически тротинетки. Това е просто захранване 220 В с защити. Бъдеща версия ще имаме, която директно с специалните купонги захранва съответните волтажи. До тях тези P-образните стойки, другата стойка са велопаркинги реално и всъщност сега ще ви покажа. Айде ще стигнем там, да карам поред. Принципи при разработката на продуктите, най-важното от велосипедисти за велосипедисти. Това, което много наблягам, е функционалността, удобството. Това е нещо, което за съжаление рядко се случва, колкото е логично да изглежда. Почти всички стойки за велосипеди в града, които виждате, са неудобни, неподходящи за ползване. Конструкции от
не знам колко десетки години измислени. Съвременните велосипеди имат дерайльори, това е скоростният механизъм, имат дискови спирачки и така нататък. И ако ползвате тези стари стойки, които продължават да се произвеждат и слагат навсякъде, има голям конфликт с дисковите и с дерайльорите. Ще си повредите, като ремонта няма да е ефтин. Така, тук говорихме за някои от нещата. Писал съм конкуриращи най-добрите продукти в света. Всъщност, започвайки, изрових, изчувърках къде и що има производител по света. Нали, на Балканския полуостров майче нямаме. Всъщност, Словения на Балканите ли са води? Добре, най-близката ми конкуренция е в Словения, в Полша. Реално поручих всички други производители, видях най-добрите решения и ги приложих, но мисля, че в някои отношения успях да подобря и да направя някои нововведения, които никой все още в бранша не прави. Друго нещо, комуникацията върху самите продукти, инструкции, стикери и така нататък. Гледам максимално да използвам пиктограми и схеми, за да може да няма езикова бариера, т.е. да не трябва да се четат обяснения, ами човек да разбира интуитивно какво трябва да се случи. Предпоследната точка също е за мен доста важна. Мисля се модулно, мисля се така, че да може да се надграждат лесно нещата. Ето като пример ще ви дам, че станцията може да бъде с или без тая табела. Но освен с или без тая табела, този пилон може да бъде още малко по-дълъг и отгоре да има соларна лампа, така че да може да се ползва удобно и в тъмните части на денонощието, особено примерно за центъра на Варна, това е добра идея. Тук дори и за някоя хижа, в смисъл. Какво те забавлява? Вандал устойчивост или... защото има хора, които карат не само по свето във Варна, да. Не просто ми става любопитно, не да засича или нещо от сорта. Така че, мисля какви други варианти може да има. Тук между капака и станцията реално съм разработил един шкаф, който ако се боядиса и оформи достатъчно добре, може да бъде място за аптечка. Правилно, ако си в планината или ако си на байк парка, където е идеално място за тези станции, някой пострада, или пък да бъде място, където да се сложат смазка, парцали и някакви такива неща, които могат да затряват също. Ръкавици, да. Мисля за тази модулност и всичко да има различни версии. Как се ползват, мисля, че вече ви обясних. За станциите, какво съм пропуснал? Да, съвместими са с всички велосипеди, защото няма някакви специални изисквания. Какво значение придобиват? В малките населени места, между другото, им се радват супер много. И в големите също. В малките може да се окаже наистина безценна придобивка. Колкото до по-големите населени места, пък това е една сериозна подкрепа за всички, които се придвижват или спортуват с велосипед. Освен велосипеди, може да се ползват за всякакви други неща, които имат нужда от инструменти. Реално тротинетки, детски колички, инвалидни колички, скейт, ролери, какво ли още не, всичко, което има нужда от инструмент. Кажи? Къде има позициониране? Къде има позициониране? Ще стигнем до там. Много ли съм дълъг до тук? Добре ли е? Така. Това е първият ни монтаж в село Шемшево до Велико Търново. Колко пъти мина, все някой я ползва. Случвало се, понеже 3-4 пъти съм минал, успях. Допълнително добавяхме по-късно табелите, защото станаха по-късно. По-късно стана табелата за там. В рамките на 40 минути 3 пъти идваха да я ползват. Даже момчето, дето коси стадиона, футболния стадион, дойде с едно тракторче, косачка, да помпи, върна се да коси. Така че аз гледам на това като на една добра социална придобивка, обществена придобивка, както може да бъде една чешма, както може да бъде една лампа, както може да бъде една пейка. Да, плюс това много добре се вписва в идеята за Makerspace, защото това е открит Makerspace. Така. Малкият вариант. Това са маркировките за веломаршрути. Аз съм част от тая национална група, която разработва новия стандарт. Само ви ги показвам. С повече информация, QR код, километри, трудности и така нататък. Това е нещо, което също предлагам. За тези работи говорихме.
това са първите два вида велопаркинги, които произвеждам. Всъщност този в ляво все още работя малко по него, въпреки че изглежда много по-прост. Нещо, което ги прави уникални и различни, е това черно нещо. Не, че други нямаш черно. Но идеята каква е? Идеята е, че това е недраскащо покритие, тип гумирано да го наречем. И в същото време доста устойчиво, така че рамките на велосипедите, когато се жулят, да не се драскат. Предизвикателно е да се измисли да се направи, най-малкото заради формата на пето, защото има най-различни технологии. Едната е с термосилен шлаух, който много трудно обаче с тези извивки може да стане. Другата технология е с потапане, обаче е П-образно нещо, както и да го въртиш, някъде или ще се разтече, или ще има капка, или ще има големи напластявания, но говоря с разни фирми, умувам, чета, ще стане, да знаете. Така, правата тръба не е проблем, там може всякак. Тези стойки в дясно, може би, понеже не са много популярни в България, това са повече стойки за събития, там се закача на носа на седалката колелото да виси, което е най-бързия, лесен и удобен начин, особено като имаш 100 велосипедиста, много стойки и така нататък на големи събития. Така, какво остана още да ви кажа? Текущи и бъдещи проекти. През 25-та година инсталирахме 10 ремонтни станции, Фондация Америка за България. Всъщност не са 10, 9 са. Тази е 10-та, която няколко дни ще бъде инсталирана. Всъщност Фондация Америка за България подкрепя устойчивия туризъм в Северна България по поречието на Дунав. Те подкрепят там и маршрута Дунав Ултра, който всъщност малко или много дублира европейския велосипеден маршрут по Дунава, който минава там. И всъщност в 10 общини поставяхме ремонтни станции. Тук даже на картите горе-долу се виждат, са написани. Не горе-долу се виждат, горе на картата се виждат. Така че това е една страхотна инициатива, която беше голяма подкрепа за продукта. Това е в Гулянци тази снимка, в парка точно също общината. Така. Другото нещо, което предстоят монтажите, Хижа на годината е една инициатива на списание 360. Всъщност за първи път, те от години се правят Хижа на годината инициативата, но този път, освен награда за най-добра хижа, за най-чиста хижа, за най-вкусна кухня, естествено, много е важно, реално имат и грантове за хижите. Грантове за ремонти, за фотоволтаични системи, за екологично електрозахранване и така нататък. Тази година за първи път решиха да направят грант за велохижи. Тоест хижи по-подходящи, адаптирани, гостоприемни за планинско колоездене. И всъщност заедно направихме нещата. За съжаление тази снимка не е добра, но в залата, където беше, светлината беше ужасна. Церемонията. Тук имаме един велопаркинг, помпа, ремонтна точка, соларна лампа, зарядна станция, табела и ще има информационно табло с веломаршрути, т.е. маршрутите подходящи за колоездене в района, по които работя в момента. Така че 5 хижи, хижа Беласица, хижа Фенера, хижа Руй, хижа Карандила и хижа Мазалат ще получат до няколко месеца. Тоест не просто ще получат, ще отида да им инсталирам всички неща. Така. Даваме нататък. Електронна карта, отговарям на въпроса. Всички с логото на ремонтни станции, всички места са тези места, които вече имат станции. Лека по лека превземаме в България. Долния край малко още се ослушват, но да, там сините кръгчета за въпросителници са хижите всъщност, къде ще бъдат и следващите монтажи. Така че предстоят... Моля? Естествено. Опощаря винаги кой са скъсани обувки, не знаете ли? Ще обясня. Но да, в Балчик имаме поръчена една, тази ще отиде на Доран Колак в населеното място. Виждат се по хижите 5-те. Във Варна защо няма, винаги това ме питат. Аз като обществено изявена личност, която отстоява какви ли не каузи, често пъти работя с общината и ги натискам за някакви неща, както е извела ред, и затова съм общо взето съм решил да нямам финансови отношения за момента по тази тематика с общината, за да
бъда по-трудно контролируем. Както не обичам да бъда контролируем, така че това е обяснението. Но смятам скоро да ги позапозная, да ги понатисна, защото Варна заслужава. Нали? Така. Какво остана още? Да не пропусна нещо. Тук е до момента всъщност на приключване. Да ви благодаря за вниманието. Тази година, да се похвалим, направихме от 21 година бяхме правили обиколка на Варненското езеро. Това е едно наше традиционно събитие. Тази година решихме да включим и велосипеди, и пешеходци, и общо заедно с екипа ни може би бяхме над 700 души. Така че ви каня на следващото издание, без да мога да ви кажа дата. Получи се страхотно събитие и смятаме да развиваме тази туристическа дестинация около Варна, защото тя е най-вече възприемана като индустриална. Всъщност имат прекрасни, красиви и спокойни места. Смятаме да го разработим, да го наложим като туристически маршрут. Хубавото е, че от първата точка, която е малко преди Константиново, до последната точка, която е село Казашко. Да, и от двете точки имаме градски транспорт. И ако успеем да уредим и в градски транспорт тези автобуси, които ходят в тези направления, да имат и стойки за велосипеди, ще стане прекрасно. Както за пешеходен, така и за велосипеден туризъм. Каня ви, заповядайте, събитието е уникално приятно и уникално лесно, защото е супер равно. И така, благодаря ви за вниманието, отворен съм към всякакви въпроси. Бих се радвал и с другите мейкери да си поговорим. Виждам, на всеки искам да кажа по нещо, смятам, че може да си бъдем полезни. Най-малкото аз изключително много се интересувам от всякакви технологии и техники. Направил съм си собствен регистър на фирми, които правят услуги и предлагат материали, който е вече около 830 фирми, всички проверени по някакъв начин от мене. Така че, който каквото иска да отвори, да работи, в групата на Makerspace съм. Не знам дали съм отбелязал, ако не, аз ще се отбележа отдолу. Свързвайте се с мен, да си помагаме. Мисля, че може да правим много интересни неща и това е нещо, което се подценява. Така че, въпроси? Да, колко време? Цели 30 минути му слушахте. Кажи. Първият въпрос е с поддръжката, как се справиш, защото ти стават все повече, имаш доброволци и да. Идеята ми е да имам някакви доброволци или отговорници по райони, по региони. Към момента как се справям? По принцип имам всичко налично и всичко, което виждате ми е минало през ръцете. Нали, идеята е била да изглежда нещо заводско, качествено изпипано, нещо, че е правилно в гараж, да не изглежда гаражно. Мисля, че съм го постигнал. Така че от една страна с наличност на части нямам проблем. Въпросът е, проблема е, че са отдалечени. Понякога успявам да помоля някой технически, компетентни и така нататък. Павчо да го похваля. Павчо, благодаря ти. Павел смени помпата в Козлодуй, защото беше в командировка там. Имаше проблем с помпата. Така че Павел ми помогна. В София също съм хора, които ми помагат. Аз като цяло покрай нещата, с които се занимавам, имам контакти в повечето големи градове, така че ще видим. Сега трябва да направя един анализ, реално година-две по-късно, т.е. всичките в какво състояние са. Може би много хора ги вълнува всъщност и въпроса с вандализма. Първите станции, които сложих в София, Западен парк и Северен парк, т.е. до не най-престижните квартали като Люлин и Надежда. За Надежда не знам колко е престижна, но една цяла година нямаше никакви липси, никакви повреди, което по принцип беше надхвърли очакванията ми от една страна, от друга страна, нали, веднага като пусна публикации, няма да издържи една седмица, тук до един месец ще я няма, не знам какво. Не е така. Надявам се да съм се справил и с устойчивостта и с това да ни дразни оттам нататък. Но инструменти, между другото, които съм сложил, не са скъпи. Качествени са, изключително здрави са, отговарят на всички стандарти, обаче в същото време са ефтини. Което хем също намалява до някаква степен желанието за кражба, хем прави лесна замяната. Колко бързо се износва? Ами не съм видял износени инструменти сега. В смисъл... Сега това не го казвайте на никой, но отверихте реално ги вземам на лев 40.
А пък не отстъпват на маркови качествени ответи като здравина. И на всичко отгоре съм изключително щастлив, че намерих чисто дизайнерски такива, които пасват на цвета, който съм избрал. Той не е случайен, между другото. Този цвят хем се отправя и се забелязва, хем в градска и паркова среда не се бие с нищо, с растителност, с зелена се вписва много добре. В същото време, лично за мен поне, носи някакъв такъв по-модерен дух този цвят. И така. Аз всъщност нещо, като се развали или залипсва, по какъв начин ти разбираш? QR кода, предполагам, води до някаква твоя форма Този QR код... И си ги обхождаш през някакво секунда. време. Да, по всякакви начини. Понякога ми пишат някакви хора, понякога пращам някой да види, защото нали, може на другия край на България. Този QR код е към Velo Weekend, това са едни мои приятели, които се занимават с Velo турове. Този QR код тук води към сайта. А тук съм пропуснал да сложа един стикер, тук е един друг QR код с пиктограма, който води към електронната карта да видиш къде има станции. Тоест, нали, при тази гъстота от 26 все още не е достатъчна информация, но в бъдеще ще можеш да видиш къде близо има или къде по пътите, като си тръгнал първо на туризъм някъде. Нали, идеята е по такива дълги маршрути туристически, като Черноморски път, да има правилно на всяко населено място такова нещо, особено където няма технически помощ. И така. Други въпроси? Предвидено ли е да има инструкции на него, защото на мен ми стана много любопитно, като каза, че може да се ползва и за други превозни средства. Да. И например аз с моите никакви умения да карам колело, никога не се е налагало да помпя гуми, като има детска количка, ми се налага, че да помпя гуми, не знаех как. И понеже казваш универсално е, но как точно се ползва, например някакви такива неандерталци? По принцип така съм го предвидил наистина да бъде като една система. Този QR код, който води към сайта, всъщност ще води не директно към сайта, ще се минава през една лендинг страница, лендинг пейдж, където вече ще може да избере човек какво иска да гледа, да види. Дали ще има връзка към видеоинструкции, ще има връзка към сайта с продуктите и така нататък. В смисъл, ще има на 3-4 посоки, като паднеш в което още те интересува. Така съм го замислил. Нещата се случват бавно, защото е one man show. Като почнем от това да се проектира всичко и се стигне до маркетинга, търговската част, сайта сам съм си го правил, не е прекрасен. Личи, но върши работа. Единствено съм ползвал външни услуги в случая за дизайна. И всеки, който произвежда нещо, се стреми да използва максимално стандартни компоненти, така че да, инструментите общо взето не са мое дело. Единствено комплекта шестограми и торкс, еврейски звезди, тези черени съм ги правил аз, защото иначе са пластмасови, подават и така нататък, не могат да бъдат защитени като хората. Тук може би е момента да вметна, че всички болтове, тези четирите тук, и тези, които държат, са секретни. Те са рядък инструмент сравнително, като лъчка с щифт за по-заинтересованите. Трудно се намират инструменти, болчета между другото се намират още по-трудно. Мога да ви говоря страшно много за това, какви предизвикателства, проблеми и така нататък. Но ще отиде вечерта в следващия вариант. Кажи едно, радвам се да те видя, добре дошъл. Колко струва? Колко струва? В евро или в лева? В евро по 1200 евро. Е това нещо без табелата обаче. Табелата още малко качва. За отстъпки има ли възможност? За тебе винаги. За тебе винаги. А малкото? Малкото помпата е на... Излезе от главата. 900 или 1000 лева нещо от сорта. Реално голямата част от разходите мисля да направя помпата. И да я направя като хората. Така че немалка част от цената е в помпата. Нали? Сте с сглобявано в гараж, габаркаше ли се за това или не? Не? Добре, а тогава за боята изглежда като прахово. Прахово ли са, не, да? Така си ги поръчваш или си направил установка и за такова Обяснявам, нещо? не съм се направил, обяснявам набързо. Реално как се заработва това нещо? Всичко, което е тръба, дали е кръгло, дали е правоъгълно, минава на лазерно рязане. След това се заваряват. В смисъл,
смисъл, и листовите, листовия материал и така нататък, всичко минава през лазерно рязане. След това се заваряват нещата, които трябва да се заварят. Някои са нарязват резби, тук има едни планки вътре, след малко като разглобява може да видите. Някои... След лазерното рязане вече идва боядисването. Преди това минава през дробометна машина, което е форма на пластиране или песъкостроене, както е популярно. След това има цинков грунт, който защитава много добре от корозия и след това има прахова боя. Тоест те са много корозионно устойчиви. В принцип, гледайки да правя всичко толкова изчистено, все пак реших, че трябва да има и някои по-интересни елементи, като педала. Той също е лазерно рязан, но това е парче от тръба, реално. И всъщност са две тръби. Едната е стоманната конструкция, а втората е този протектор, той се вижда, той е милиметър и половина дебел само. И реших, че това трябва да бъде акцента, да направим нещата малко по-красиви и привлекателни. Имаме лазерно рязане, огъване на кант, заваряване, боядисване, подцинковане, нераждаеми стомани. Пресоването на въжетата всъщност доста го мислих. Тук има алуминиеви пресовки, които са покрити отгоре, за да не драскат с термосилаем шлаух. Оказва се, че за въжета има стандартизирани неща много, но няма за единично въже. Всичките са за уши. Така че измислих специални накрайници, които да държат горе, без да е за ухо, така че реално въжетата не се пресукват. Те отгоре се въртят свободно. Мога да го въртя колкото си искам. Няма тук някакъв вирбел или някакъв механизъм, който да освобождава, но цялото въже отгоре се върти без проблеми, за да няма усукване. Много неща има, които сам си измислих, сам си направих и инструментите. Примерно този инструмент за пресоването сам го изработих тук. Хидравлична преса, но самите челюсти са мое дело и за горе също. Да? Добре, да минаваме към нетворкинга, защото може би не на всички е интересно. Вече по детайлите. Заповядайте. Благодаря ви още един път за вниманието. Okay, switch back to English. A bit formal, but thank you first all of you that came. I want to thank the volunteers as well because I came late and they prepared everything. By everything, they prepared the space, the chairs, they cleaned everything, but they also prepared something for the makers. So, our volunteers, can you please come? Whoever, Vic? What? Okay. Go volunteer, go. We have to go? Oh. Can you give it to the first maker you meet? Of course. Okay. Hello, first maker. Yes. Маса, Yeah. наградите, които изработихме. Okay. It's real gold. Да, разбрах. И се превръща в... Разбрах. Сега видях, че Да. страхотни са, благодаря много. Тухни го. Благодаря много. Да, измества се. Да. Аз не разбрах, че това е отделно. Да. Може би заради това. Готви филамент. Това са филамента ли? Не, филамента е кафя. Не, боядисване. Everybody else, there are more stuff you can get for free. Just let me find them. Патиците са в другата стая. Okay. Ама тук имаме 5. So you can get. Тук имаме 5 патици. Между другото, между 3 и 5 принтирани детайла има включени в станции. Не личи, но има такива. Така че гледам да ползваме 3D принтерите колко може. Памет съм някаква школа. Вътре е помпата държача, тези подложки тук, горе тапата. Ами това в момента е в YouTube е стримата. Защото на това Моя? си имаме тези шесточни върженца, обаче беше филм, като се Дай ще ги направя. на следващата итерация ще го... Дай ще ги направя. Виж колко завършва. Да.
Значи така да кажа, няма представители, в България няма само един представител на Марко и Скъп, само един. И така, че трябва да поръчиш минимум 100. Те са по 2 лева. Сега до още 40 лева за доставка, нищо, че съм представител, че пак по българ ще имаш доставка. И едно е по пакетче от 240 лева. Телефонът е чисто малко стоя. Казваш, има проблеми, някой да се We'll be going at 9 to the golden sheep. We have space for 14 people. We are Мисля, че ще ви е интересно, We can try. Okay. така че гледай. Така, може да се тест направим с мигрите и доброволците? Изпак с Давай, аранжирай, кажи. Ами, тук в тази посока има къде да решиш? Част от тук. Кое не липса? Аре? Пакетче. Are? Can you come? We're making a photo with the chair. Sorry. So much stress. Oh yeah. And maybe a bit of light. This is manual. I think that the makeup should be on the front. Smile! Yay! Okay, about 20 pictures later. Okay. Everybody is invited to the golden sheep. Всички са поканени на Златната овса, в смисъл 14 човека сме резервирали и там да се продължим, ако искате нетворкинга, за да дадем, защото това е проблема на Мейкъп, че накрая... Аз днес съм на една вафла. Много благодаря. нали? Да, тази е близката тече, ако искате... Алекс, между другото, те позвънна, ще се прибираш малки ще спинка. Ама няма да е там, преди мисълта, че може да места. Да, сигурно. Втората плана е Казах, че не сме освен нали водните домове, да са мои. Голямото предизвикателство беше да намерят лазер за тръби, който не става голям полет за по-малко ръчки. България ме се реферира случай на да се разръч. Там се сработихме добре. Там се сработихме добре. Реално там единствено иска да ми направят най-тъпко нещо, след това за изгоряване. И аз ходя да физически това се гледа. Пасите са безпозорни нещо, деталя за неща. Без да грешите, те си кепят въобще. Вчера, не, те си кепят като изгледа нещо някъде глупави въпроси незададени. Не, хоби е едно от нещата, с които се занимава. Организиране на събития е друго специфично.
пари, това не бъде. Да го кажа. Ами, виж, аз мога да го продукт, който продавам. Къде идват парите, в една част от случаите идват в една част от случаите идват трети част от случаите, трети част от мен само ме кефи, аз искам да здравям и в парка. Това е парите, може да е точно, може да е фирма. Нали, право по-один, като се купува от фирма. Обаче беше свързан Там едното е наистина както в фина зона тези зелени станции, мисля, че са безплатни. Но има на някои места, където са платени станции. Чува се, много търга, където са пътуваш, които спират да режат, плащат си тока. Така че доскоро сега гледах някаква комуникация в Белослав първо няма и за опаковане и за да може да ги изрезаме. Да,
която е потенциално присъда за някакви инвестиции. Ами всички ще трябва да отиваме сега към черната овца в момента. Какъв е планът колко? Тъй, че според мен нататък. Абе, Тони! Забравя да си покажа последното изобретение. Това е то. То е това. Това е много яко, да. По принцип ние сме двама човека, като правим дупки за маста и единия прави така. Виж колко е стабилно и как изглежда. И как се слива с продукт, с вентоверта. Не знам как ти е. Последното ми изобретение е тая приставка към вентоверта. За перпендикулярно пробиване. Това е само половината. Това е само половината за отвесно пробиване, за хоризонтално пробиване. За хоризонтално пробиване добавяш това. Ти мога да си купя тази приставка. Не мога да си мене. Добре, давай. Имаш ли точно същия? Имаш ли? Абсолютно същия. Ами, аз още я разработвам. Имам какво да подобря, скоро ще ги пусна. Колко е? На 12 волта? Не, 20. Не, виж, трябва да е точно същия, защото се захваща за тези. Моя на 12 волта изглежда същия, но може би не е същия. Той се захваща за тези зъбчета, без как не става. Но ще направя и други версии. А това е за хоризонтално, това е тук. А може да си го ползваш и отделно като ниво. И е много стабилно. Няма луптове, няма нищо. Теб къде се познава вече? Колетата. Видя ли осъществената машина за рено на бутилки без да къса пластмасата, която накрая ги разтапя и ги прави на филамент за 3D принтера? Аз знам за такива машини. Виждал съм. Нали не потребна в крайна сметка? Да. Ама не ползвам достатъчно. Аз показвах ли ти го или не ти го показвах? Приставка си направих за вентоверта за пробиване. Много готино. Ето я, в смисъл слагаш, правиш трак и няма мърдане, за хоризонтално си нарел ще слагаш това. Един комплект може ли с фактура? Това е сработно. Да. И чисто дизайнът си много добре се следва, но трябва да променя още мъничко неща, защото този дизайн не е много удачен за принтиране заради че като окръжност. Ще го направя малко по-насечен, защото отдолу става кофта. За отвънка? Да. Добре, ама не... Поръчал съм, в момента съм поръчал, понеже ще ги пускам в Facebook, поръчал съм в момента към 30-40 такива. Че ще разговаряш, това няма да бързаш. Ще оставя тук, ще оставя тук отворено. Просто да знаеш, аз съм на програма, но ще отида заради резервация, Те за хоризонталното да са допълнително с това. Това пусти го open source. Не, аз ще го подавам. Само нищата да преберат, ще ми трябва. Твоя ли? Аз го дам, взели си това. Това е много яко. Двете си го преберат. Да. Първо не го измъкнах, защото не е често то се забравя. Да. С вас се движи, че ми се изключи телефона някак си навигира. Също така, че използване са заедно Powerbank. Ти са с USB-C. Си съм, да. Добре, ще има ли кой да заключи или аз трябва да заключа? Не, просто да дръпна. Добре. Аз ще обратно кажа. Остава с маршрута морския. Той се действа лека по лека, то не става от днес до утре нищо. Бойко ли го движи? Да, Бойко го движи. Не, ще се прибира. Да, бе, сетих се. Мен не ми е добре просто. Здравко, сега се... Боли ма главата, не съм мял. Ние ще ходим по глава. Добре, бе, аз разбрах, че